След трите кръга в стрит до 2000, трети е Димитър Арабаджиев с 12 точки. Къде е Димитър? Малко си се променил. Представител на Димитър Арабаджиев. Валерий Атанасов е на второ място с 14 точки. Днеска Валерий нещо го няма. Добре. И шампиона в стрит до 2000 се казва Желязко Костадинов с 15 точки. Браво, Жоржо! Стрит до 3000. Трето място за Ясен Софрониев с 12 точки. Ясен, тук е така, че заповядай.